Laudetur Jesus Christus. В съответствие с обещанието си, Исус независимо определя наследниците на Петър. Въпреки това, той може да допусне човешките избиратели да не разпознават или грешно да отхвърлят неговия избор. Например, понякога двама или дори трима епископи на Рим са били избирани едновременно от различни избиратели. Това също означава, че може би никой от тях не е бил определен от Исус или неговият избор изобщо не е бил на поста си. Исус никога не е обещавал, че политическата власт и богатства, предоставени на папите и иерархията около 4 век, няма да покварят онези, които съставят правилата в църквата. Истинските наследници на Петър обаче никога не биха направили или позволили да останат, ако са наследени, каквито и да е, изключения от заповедите на Исус в катехизиса, като например убиването на ближните ви в самозащита. Но ако мразите и не прощавате на никой от ближните си, тогава вече сте убиец, казват апостолите, и дяволът е победил душата ви. Ние във Veritatis Maesium не можем да решаваме за авторитета на който и да е папа, но твърдим, че изборът на духа може да бъде загубен. Спомняме си и за крал Саул, който успя да запази царството си, силата и богатствата на институцията, когато Божият дух вече го напусна и избра Давид вместо него. Нека светото сърце на Исус и непорочното сърце на Мария ни благословят и защитят. Амин.